Проучване на Френската агенция за безопасност на храните показа, че хапчетата и другите медикаменти за отслабване, които съдържат веществото ерсинефрин, може да предизвикат сърдечно-съдови заболявания. Преди да започнем дискусията в студиото, можем ли да отслабнем с хапчета, нека видим някои от най-популярните видове препарати за загуба на тегло. Хапчетата за потискане на апетита са едни от най-разпространените медикаменти, когато искаме да свалим килограми. Те абсорбират водата в стомаха и се раздуват. Така създават усещането за заситеност и намаляват апетита. Специалистите предупреждават, че ако приемате само хапчета без да се храните, чувството за ситост се появява само за кратко време, след което усещането за остър глад се връща бързо. Чаят за отслабване също е популярен избор при хората, които искат да свалят килограми. Различните видове чай от този тип съдържат главно лаксативи и диуретици. Редовната консумация на чай за отслабване може да доведе до дехидрация, което е сериозна заплаха за здравето. Препаратът Ксеникал се използва за лечение на затлъстяване, но се приема и от хора, които искат бързо да изгубят няколко кила в летния сезон. Лекарството блокира усвояването на голяма част от мазнините, които приемате с храната. В листовката на препарата се казва, че неусвоените мазнини не могат да бъдат приети и се елиминират от организма. Нежеланите реакции, които могат да възникнат, са главоболие, болка в корема, неотложна или по-честа нужда от изпразване на червата, газове с изпускане и отделяне на мазнини. Препаратът L-карнитин също разгражда мазнините в тялото. Това е синтетичният вариант на естествената аминокиселина карнитин. L-карнитинът се смята за добре поносим от тялото, но все пак се срещат странични ефекти, предимно при продължителна употреба. Те могат да са гадене, повръщане, стомашни крампи и диария. И така, кои са гостите, които ще коментират темата? Мая Попова е магистър-фармацевт, член е на Съюза на фармацевтите в България. Светлана Бояджиева е психиатър, специалист е в областта на хранителните разстройства. Огнян Симеонов е диетолог, популярен е със своя план за отслабване с приемане на огромни количества храна. Мартин Гергов е фитнес инструктор. Освен това е и фитнес консултант и автор на статии, свързани с ползата от спортуването и фитнеса. Севдалин Сальов е модел и масажист. Носител е и на титлата Мистър Гей България за 2013 година. Анастасия е поп-певица. Също се изявява и като модел, но има желание да стане медицинска сестра. Двамата последните все още не са се добрали до студиото. Да, добре. Може ли, госпожо Попова, да се отслабне с хапчета? Аз винаги, като съм ги гледал тези реклами, винаги си казвам, това е пълна измама. Тотална лъжа. Много добре са направени рекламите, така че и заради това хората вярват на рекламите за отслабване, но според мен с хапчета не може. Не може? Не може. Трябва нещата да бъдат умерени. Хапчета, движение, хранителен режим. С едно вълшебно хапче, според мен, не могат да се случат. Няма такива вълшебни хапчета. Не. Добре. Господин Симеонов, аз съм заинтригован от тази диета, но после ще ми я кажете след ефира. Може ли да се отслабне с хапчета според вас? Аз съм на същото мнение. По принцип има вероятност да се отслабва с хапчета на химическа основа, но това не го съветвам нито аз, нито хората около мен, тъй като те имат много странични ефекти. И това хапче, което да засища глада, това е пълна глупост. Няма смисъл да се засищаме глада с хапче, като може да го заситиме с големи количества храна и по този начин да отслабнем. Много по-хубаво е да отслабнем чрез хранене, отколкото чрез лишение. Как стана това нещо да се яде? Важно е пропорциите на протеини, въглехидрати, мазнини. Добре, искате да кажете това, аз ще питам и другите. Значи определено не става, ето по този начин. По този начин не става определено. По този начин не става. Не е вярно това. Лъжец, измамник, донесъл ми е снимка как ям. Как ям? А? Да, ето как ям аз. Това е донесъл той. В офисчето как ям. Не става по този начин. А по кой начин? Не става ли с капчета? Не, с хапчета не става. Хапчета са направени, звучат много, като кажат хапчета, някои хора разбират така и хранителните добавки и лекарствата като хапчета. Ама всъщност разликата е голяма. Най-правилното е хранене на 3 часа. Както едно бебе се храни на 3 часа, без значение дали е ден или нощ, така храненето забързва метаболизма. Просто трябва да се внимава какво се приема. Значи колкото повече се храни човек, толкова по-бърз метаболизъм. Така, да. Така ли? Верно. Затова, значи аз затова съм дебел, защото се храня по един път дневно. Точно там е. Верно. Мога да повярвам. Добре, да, кажи, извинявай, прекъсвай. Добавките, фетбърнерите, които са там за синефрина, където говорихме, преди малко в рекламата,
Рекламата? Не рекламата. В репортажа. В репортаж. Такова нещо. Каква реклама, бе? Добре, репортажа, окей. Да. И вече започва с Ре, затова се объркахме. И? Синефрина имитира ефекта на ефедрина, който е забранен, т.е. забранен стимулант. Това е лекарство за астматици. Идеята е да дава повече енергия, т.е. като разширява алвеолите на белите дробове, специално ефедрина. И по този начин ти имаш по-голяма сила и издръжливост, ставаш по-концентриран, да правиш по-големи тренировки. Но пък сърцето се натоварва супер много и в един момент... Добре. Какво, доктор Бояджиева? Ами, аз съм на същото мнение, както всички поканени до сега, но заблудата от тези рекламни снимки преди и след хапчетата идва от там, че, да кажем, диуретиците и лаксативите, както и ксеникала, дават един бърз ефект, да кажем, следващия ден си по-слаб с 1 килограм и това е върха радост. Но това е той ще си отделил за един сметка литър течност. на дехидратацията. Организма реагира веднага с компенсиране на още по-голямо количество течност се задържа. И следващия път трябва да вземеш още и по-големи дози. Добре, значи измама, тотална. Това е една индустрия, която за жалост намира много благоприятна почва в нашето съвремие. Добре, защо намира такава благоприятна почва? Ще ми кажете да чуя сега Анастасия. Значи аз съм също медицинско лице. Верно, сериозно, по нищо не ти личи. Имам образование и мисля, че хапчетата за отслабване нямат толкова отрицателни ефекти. Няма толкова отрицателни ефекти. Защото аз съм приемала, аз съм доказателство, че аз преди конкурса на Мис България бях взела някакви хапчета, няма да казвам имена тук, които много ми помогнаха. Те действат като лаксативни средства, т.е. те ти помагат да разграждаш по-бързо веществата. Или, примерно, приемането на дози зелен чай. Това ти ускорява метаболизма и по този начин разграждаш по-бързо, премахваш вредните вещества. Верно ли е това? Да. Преди всичко перисталтика. Добре, верно ли е, госпожо Попова? Госпожа Попова сега ще обори веднага. Значи, за мен нещата трябва да се правят с мярка. Тоест, действително съгласна съм, помагаш в началото, но след това балансираш и предполагам, че така сте били, нали, с един режим. Така че, по принцип, когато тръгнем да взимаме хапчета, аз мога да помоля като фармацевт, т.е. да прокламирам, попитайте в аптеката. Ние ги знаеме нещата. Вие ги знаете, но вие ги продавате, госпожо Попова. Какво ще ми кажете вие? Абе, гледайте сега, не се отслабва с хапчета, но... Истината. И идете си. Няма да стане това, как вие сте търговци. Истината ще кажем. Истината винаги. Какво значи истината? Какво ще ми кажете? Значи знаеме, че от хранителните добавки има полезни, има и които имат лоши ефекти. Вече почваме тези неща да ги засичаме. Ето, всички ще ме подкрепят. Така че просто... Ти вземеш хапче, може аспирин да пиеш и отслабваш страшно. Аз съм виждал такива експерименти. Моля за тази консултация, не тази съседка пие това хапче, а просто... Аз не натоварвам с моето мнение, ще си кажа мнението. Тази консултация искам аз. Коя консултация? Тоест, имам нужда, да кажем, задържала съм течност и така. Това мога да предложа, а не тази съседка пие това хапче. Чакайте малко, дайте да видим какъв е ефектът, какво точно се случва. И изтича течност, нали така? Когато човек яде или пие от тези хапчета, един вид, то замества хранене 2 или 3 и се получава кетоза, разграждане на мускула. Това се казва кетоза, загуба на мускулна маса. Следствие ние като се качиме на кантара, показваме по-малко. Но вместо да отслабнеме на мазнини, ние отслабваме на мускулна маса. Ами ние ако не се храним 1 или 2 дена, по същия начин ще отслабнем. Ама защо? След това се връща ефекта, йо-йо ефекта. Защо? Ако се храниме пълноценно и по начин балансирано, ние може да отслабваме и то в големи количества храна. Говоря за 3 до 4 кг храна на ден изядени. Не говоря за 3 кг шоколад, а говоря за 3 кг храна. Обемни количества порции. Много по-лесно, отколкото и дори странно ще позвучи, може и да ме обори в това нещо, но ние може да ослабнем тази снимка, когато покаже и пред компютъра без спорт може да ослабне, но ако се храни... Разбрали, че става. Разбрали, че става така. Аз съм съгласен, става. Разбрали, това е. Аз така, това е моята диета. Сега пред компютъра и набивам. Добре. Съм имал човек, който е свалил от 160 кг на 85 кг само с хранене, поради причината беше, че нямаше време да тренира. Но кожата му увисна. Мускулатурата, като не се тренира, тя стои безформена.
и тази кожа тя увисва. Ако се тренираш тогава и за мускулна маса в този случай, тогава нямаше да има това увисване на кожата. А като тренираш, тогава изгаряш още по-бързо калориите и резултатите идват много по-бързо. Добре, Севдалин, понеже не сме чули твоето мнение, може ли с хапчета да се отслабва? Аз като терапевт мога да кажа, че съм крайно против лекарствата, като изключим тези, които са на билкова основа и възможно природните, съдържащи билки. Анастасия ни каза, ето, аз съм... Аз съм живо доказателство, че човек може да отслабне с хапчета. Значи, моето становище Да яде всичко, което си поиска. И моя опит показва, че по-добри резултати от двигателната култура и от хранителния режим няма. Каквото и да се пие, според мен е така. Да? Без значение. Движението е в основата на всичко. Движението. И добре, ама ето Анастасия е решила да ходи на... Кажи ми, когато ядеш, примерно, след 6 часа, си хапнал нещо. Ядеш нещо. После сядаш и край. Какво правят тези мазнини? Почват да се трупат. И особено след 6 часа много не дейте да прекалявате с храната. Знаете ли защо? Аз съм направила едно проучване. Като медицинска сестра направих едно проучване. Значи, когато човек започне да яде след 6 часа, тогава му се натрупват повече мазнини, защото през нощта спиш. Тогава организма си почива и тогава се образуват глицеридите, когато човек спи. Обаче, когато ядеш след 12 часа, на обяд ти говоря, ти ги разграждаш тези мазнини, отиваш на работа. Сядаш, почваш да спортуваш, нямаш време да ги таковаш, да ги приемеш. Трупаш. Тогава нека да погледнем... Обаче каза господин Гергов, това са пълни глупости. Винаги изхождам от професионална гледна точка. Тоест професионалистите целят да постигнат най-доброто. Ако нещо е супер добро, те ще го правят. Тоест няма да ядат след 6 часа. Ама те ядат на всеки 3 часа, дори и през нощта. Стават, ядат и отиват. Кои са тия професионалистите? Културистите. Културистите. Те са с супер нисък процент на подкожни мазнини. Хранят се на 3 часа, някои на 2 се хранят и през нощта. Лично аз също съм ставал през нощта по часовник. Като бебе. Като бебе, да. Като бебе. Аз ли съм убил, трябва да става да се хвана в 5 часа. Вие също ядете, ами ние горе-долу изглеждаме добре, пък яденето много. Какво правиш? Спиш ли или правиш други неща? Спиш, секс правиш, всеки неща. Затова аз казах, че движението е в основата на всичко. Значи, ако се движиш много през нощта, може да си ядеш много. Но до голяма степен играе роля и гена. Наследствеността. Гена. Аз си мисля, че наследствеността се предава чрез хранителната верига от родители към деца. Те се учат да ядат това, което родителите им дават, така че аз съм против това нещо. Да, но и генетично, биологично се предава. Добре, преди да продължим за това как стават нещата, да видим Даниел, който се намира в подлеза на Софийския университет, предполагам, защото е завалял дъжд, и пита дали може с хапчета да се отслабва. Да. Не, нямах предвид да свириш на китара, да питаш може ли да се отслабва с хапчета. Ама аз съм измислил песен за кетозата. Просто трябва, защото аз страдам от кетоза, загуба на мускулна маса драстична. Така. Когато всички мислят, че кетозата е нещо стандартно като осмозата, много бъркате, защото това съвсем не е така. Страхотно, уникално изпълнение! Уникално, браво! Невероятно изпълнение! Страхотно, браво! Уникално, да! Ще пълзя по корем в дъжда. Ето, госпожо, здравейте, ние се намираме тук. Как сте? Здравейте, благодаря. Силно стискате. Искам да ви питам нещо. Какво мнението ви за хапчетата за отслабване? Дали сте ползвала някога такива? Не съм ползвала и смятам, че са вредни. Са вредни. Вие имате ли познати, приятелки, може би, които са ползвали такива? Да. Имало ли някакви примери, които да ни дадете като странично действие на такова хапче, или пък напротив, някой да успява да отслабне, да стане манекенка за едно лято? Случва се така, че обикновено има йо-йо ефект.
за който се говори много често. Я кажете на хората, понеже аз знам какво е това, какво имате предвид. Ами да, отслабва се, но ефекта не е траен и много бързо след това се връщат килограмите и дори напълняват повече. Демек? Имам познати, които при тях се е случило точно така. А нещо по-сериозно, примерно от йо-йо ефекта, защото френска компания направила проучване, според което тези хапчета дори са опасни и за здравето на човек, могат да го убият. Да, имам позната, която преди една година взимаше медикаменти, които не си ги купуваше от аптеката. И след като поровихме с нея малко, предаваха се като американски хапчета, оказа се, че са китайски и се оказа, че действат потискайки хипофизата и някакви други там, нали, жлези в организма, действат, нали, така, че да се губи апетита и това нещо уврежда организма. Добре, Дани, благодаря ти, продължаваме след рекламата по Нова телевизия. И така, може ли да се отслабва с хапчета? Питаме се, след като стана ясно, че Френската агенция по храните, по безопасност на храните, е казала, че може да се доведе човешкото тяло до проблеми, ако се приемат такива хапчета. Бяхме стигнали до там, че Даниел пита една госпожа. Тя каза, че е имало такава приятелка, която вземала такива неща. Вие тук всички реагирахте, тя като каза, че са оказали китайски. Вие всички казахме, всичко идва оттам, така ли е? Къде да дойде? Всичко е китайски. Да, кажете, доктор Борис. Китайски неща, които китайските хапчета за отслабване, 3 момичета са идвали след прием на 2 или 3 такива таблетки с психоза, с халюцинации, с дезориентираност, с безсъние. А това са едни такива, те са много силни, да, разбрах. Не знае какво Слушах аз за такива случаи. И какво всъщност? Тоест, дори са опасни и за психичното здраве, и за физическото здраве. Добре. Да, какво? Аз така съм виждал, защото са идвали и при мен момичета, които са развили паника атака след прием на такъв тип лекарства, които са за отслабване, някакви зелени и казва, отключих някакъв страх, тъй като сърцето започва да бие много силно, на един път и на 2 пъти е припадало такова момиче и след това нещо се получава такъв тип паника атака и се започва психолози, психиатри, лекарства, пиене, но това не е оправия. Добре. Какви са мотивите на тези хора, които пристъпват към тези неща? Ето всички казваме, не става, нали? Само единствено Анастасия, тя си е по хапчетата явно. Тя единствена казва, че става, но всички казваме, че не става и нали всеки, така да кажем, средно нормален човек, мислещ човек, би казал да, разбира се, движение, нормална храна и всичко окей. Но обикновено, когато прибягваме към хапчета, става въпрос не за един стил на живот, който да си установил и на хранене, и на двигателна активност, а става въпрос, нека го нарека някаква кампанийност. Решавам да отслабна за морето, или тя за конкурса, или за не знам какво. И тогава искаш да отслабнеш на мига. От днеска за утре, за вчера, ако може. И тогава добре, да никой ли не може да ти каже отстрани, някой да каже отстрани, чакай бе, това не става така. Каквото и да ти кажат, в такъв момент търсиш бързия ефект. Като аналгина. Както ви обезболява главата. Да. И другото нещо, което пристрастява едва ли не към подобни неща, е това, че очакваш да вложиш някакво усилие и да видиш резултата. Като видиш 1 килограм надолу, викаш, о, колко съм добър, доволен от себе си, удовлетворен, с по-високо самочувствие, усещане за самодисциплина и това подкрепя тъй наречения възнаградителен цикъл, възнаградителна система по организма ни. И към диетите, не диета в смисъл режим на хранене, а гладуването, което тук в България общо наричаме диета най-вече, най-често, се създава пристрастеност, която е не по-малко, тя е по-силна даже от екстази. Таблетката екстази, да. Гладуването има автопристрастяващ ефект. Автоадикция се нарича. И тем подобни. Защо? Какво се случва в... Да, в гладуващия мозък се отделят тъй наречените ендорфини, вътрешните опиоидни субстанции. Да.
които водят до целта е да се пристрастяване, обезболи допамин и и така нататък. в смисъл да се анестезира мозъка, Анестезира се не случайно сред за да фитнес, не вие приема ще ми сигналите кажете. за това, че е гладен. И след фитнес движението, прекалената, става въпрос, когато се прекалява с двигателната активност, по същия начин действа на възнаградителната система и се създава пристрастяване, което води до абстинентни прояви при прекратяването. А когато се съчетаят повишена двигателна активност с гладуване, а не с някакво подредено хранене, тогава става двойно съчетание. И още по-силен ефект. Още по-силен ефект. Припадат по пътеките. Падането захар. Верно ли? Сериозно? Да, аз съм имал такива случаи с една манекенка. С тях на глава не мога да излезна. Идва, искала да отслабва. Тя е 50 кг, трябва да стане 45 кг. Какво яде сутринта? Им ги поставят тия задачи. Сами си ги поставя. Сами. Какво яде? Нищо. Добре, после какво ще ядеш? Една ябълка. Викам, това е цял ден? Да, но трябва да тичам. Ама как ще тичиш, викам, ще припаднеш? Няма да припадна. Так, походи и седна. Дадох и протеина да го изпие, нали бях направил някакъв протеин гейнер, да й дигне кръвната захар. Поне едно благодаря да ми беше казал, ми изкара, че аз съм виновен, нали, че е станало лошо. И обясняваш, че трябва да ядат какво си. Не. Отговора беше следния. Виж какво, аз съм модел, не съм като теб фитнес инструктор. Добре, модел, какво значи? Модел трябва да бъде... Какво? Модел за подражание, не знам. Съвременните модели се наложиха такива стандарти за идеално тяло, особено женското, които са несъвместими с биологичните стандарти, особено съвременната акселерация на поколението. Добре, не е верно, значи... Слаб е значи във форма. Жените това си мислят. Щом съм слаба, значи съм във форма. Не е вярно. Значи аз съм бил с жена, която е била примерно 50 кг, която ми спортува, ми извинява и после остават ми белези на това от кокос. Да, на кости. И жена, която спортува, съвсем различно. И не случайно толкова манекенки загинаха в опитите си да се придържат към тези стандартни наложени. Никой не го знае, затова трябва да се афишира, да се го знаят хората, че действително има смъртни случаи. Аз имах една приятелка, дето толкова гладуваше, че чак и опадала косата. Викам... Начална фаза на анорексия. Не е хубаво да се гладува. Добре, някой каза, че трябва да се знае. Какво да се знае? Трябва да се знае, че... Исках, впрочем, да кажа за един филм, който разказва документален за манекенките в Америка, където директно се казва, че ги държат в тия малки стандарти, защото платовете за роклите били много скъпи. Това е документален филм. Може да го намерите в интернет. Не е вярно това. Добре, Дани, поне ще гледам, че нещо... Къде ти е микрофона? Аз слушам. Давай. Ето. Аз слушам внимателно, исках да кажа, че и моите дрехи, затова аз ми се отслабнах, за да могат да не хабят много плат. Да, отслабна, защото си водичка. Водичка си ти. Много ли бърт? Защо? Водичка съм аз, добре, няма проблем. Госпожо, здравейте, добър ден. Важни въпроси, така ви разделят от метрото и това. Стойте сега. Госпожо, знаете ли, че жените масово взимат... Не масово, не знам. Жените взимат хапчета за отслабване. Чували ли сте? Имате ли приятелки? Познати? Вие самата взимали ли сте такива хапчета? Не. Обаче чували сте, нали така? Хора взимат хапчета, отслабват, за дни, почки се появяват, цици се оголемяват. Добре, какво иска да кажете с две думи? Искам да кажа, госпожо, вредни ли са според вас тия хапчета или не? Ужасно са вредни, да. Добре, госпожо, добър ден, госпожо, здравейте, ви канеш. Да ти подскажа, приятелю, въпросът е, може ли да се отслабва с хапчета? Да ти подскажа, Владур. Да, точно така. Госпожо, може ли да се отслабва с хапчета според вас? Не. Не. Вие самата не сте ли пробвали за така категорично да кажете? Не. Имате ли някои познати? Не е здравословно. Отслабва се с намаляване на храната и увеличаване на движението. Да, но тук някои хора казват, госпожо, че с преяждане се отслабвало дори. Да, отслабва се на думи. Не. Добре, жената каза, че се отслабвало на думи. Господине, добър ден. Чакайте само една секунда, защото... Чакайте... В момент. Имате коремче, нали? Смисъл нормално. Сега аз имам някакво коремче. Искам да ви питам нещо. Чували ли сте за хапчета за отслабване?
Да, и 90% са фалшимента. 90% са фалшимента. Госпожо, добър ден, здравейте. Не, чакай, госпожо, здравейте, добър ден. Уникално чадърче. Само секунда. Може ли да ни служите с него, защото навънка вали? Примерно, хипотетично. Не. Ето, това показва, че българина не е толкова хоспитабъл, както казват американците, или гостоприемен, както всички ние си мислиме. Но ето тук, погледнете тази госпожа. Добър ден, госпожо. Добър ден, здравейте. Днеска празнуваме деня на чадъра. Госпожо, само секунда, 50 лева спечелихте. Добре, не искате, няма никакъв проблем. Кой сега няма? Извинявай, само секунда. Само секунда. Къде бързаш? Не, чакай, добре. Имам важна среща. И аз, момент, само да видя. Помагат ли хапчета за отслабване? Смисъл, действат ли? Отслабваш или наслагаш? Не. Ти взимал ли си такива? Не. Имаш ли твои приятели, които са взимали? Имам, да. И какво е станало? Я разкажи. Не мисля, че помагат. Не знам, те отслабват за малко и след това си връщат килограми. Ето, йо-йо ефекта каза и тази госпожица. Ти си Милене? Даниеле, на какво си ти, бе, мойшо момче? На какви хапчета си ти? На какви хапчета си, бе, Даниеле? Добре, благодаря ви много за този разговор. Може да гледате предаването в V-Box. Останете с програмата на Нова телевизия, господари на ефира. От мен приятна вечер.